Завърших училище. Научих език. Спечелих медал. Загубих приятелство. Изпуснах възможност. Не повярвах, че мога. Доказах, че мога. Продължавам да уча. Създадох приятелство. Научих още един език. Паднах. Станах. Не позволявам друг да падне. Отново учих. Обичам. Търся. Създавам. И никога няма да спра. Защото само така, всеки ден ще преоткривам себе си.